There's some things, of course, that are easy to forgive. Понякога наистина няма проблем да се опрости нещо. There's some things which we find it almost impossible to forgive. А има и неща, за които просто е невъзможно да се простят. And there's everything in between. И всичко помежду тях. So things easy to forgive that we don't need to discuss because it's easy. Лесните ситуации няма какво да се обсъждат. If someone has hurt us deeply, we may be able to forgive them outwardly, as you say. Ако някой ни е наранил много дълбоко, ние може и да сме способни да простим външно. But we find it hard to feel forgiveness inside. Но е много трудно да почувстваме, че го прощаваме и вътрешно. If we feel that it's the right thing to do, that doesn't matter. We can still express forgiveness outwardly. Ако считаме, че това е задължително да се направи, може и да опростим на някого външно. And work on our inner feelings over time. И може би трябва да работим над нашите вътрешни усещания с течение на времето. Being patient with ourselves. И трябва да сме търпеливи към себе си. That's very important. We need to learn to be patient with ourselves. Това е наистина важно да научим как да сме търпеливи със себе си. And to realize that if I've been hurt deeply, и да осъзнаваме, че ако съм наранен много дълбоко, I can't just say, oh, that's okay, and suddenly everything is okay inside. И не можем да кажем, че всичко е окей, включително и вътрешно. It may take a long time to process it. Може да ни е необходимо много време, за да отработим всичко това. And that's okay. И това си е нормално. There are other things where someone has done something terrible to us. Има и други ситуации, когато някой е направил истински ужасни неща с нас. Something horrible, something violent to us. Нещо, например, много насилническо. Something criminal. Или престъпно. There we have to treat it differently. Тогава трябва да действаме по различен начин. We can't just say superficially, oh, I forgive you, it doesn't matter. Може да разбере се и на повърхността да кажем, че прощаваме. Because it does matter. Защото това няма значение. Because it was something terrible that never should have been done. Не можем просто така повърхностно да простим. Okay, I was corrected. Okay. So, can you repeat your last sentence? My thought had already gone to the next one, so I forget what I had said. Keep going, Swamiji, we understand. Въпросът е, че не може просто така да се прощава, когато... And so, something that is really terrible, that crossed all boundaries of acceptable. Когато се пресечем всички граници на допустимото, I can't just say, well, it doesn't matter, or I forgive you. Не може да се каже, не, няма значение, прощавам те. Unless I actually come to that point where I feel out of the generosity of my spirit, I can actually say it. Може и да стигна до такова състояние от духовна щедрост да го изрека. But otherwise, especially if the person is not, the person himself or herself has not accepted responsibility. Но ако човекът, който извършва това, не се почувствал отговорен за деянието си, then instead of thinking of forgiveness, тогава вместо да мислим за прошка, think in terms of just for myself, accepting that it happened. Тогава може да възприемем следната позиция, просто това се е случило. In such things I don't have to think in terms of, well, I forgive you. И няма защо да мисля за това да прощавам или да не прощавам. But just in terms of, it happened and I have to continue leading my life, living my life. Да приема позицията, това се е случило, аз ще продължа да си живея моя живот. So I have to come to terms with the fact that it occurred, and now it's over. И просто да приема това, че се е случило като факт и който вече е отминал. So forgiveness is not mandatory. What's that? Forgiveness is not mandatory. No, that's not mandatory. Especially,
In ordinary situations, yes, it's good. It's very good. But there are things that are so terrible that someone can do to us or to someone that we love. So we shouldn't feel guilty for the fact that we do not forgive in such No. situations. No. In those situations, Accepting Прошката не е important. задължителна и ние не Acceptance is трябва да се чувстваме, да имаме съвест заради това, че не сме простили на някого. Но когато тази липса на прошка води до създаване на гняв и чувство на омраза, как се отработва това? Техниките, по-скоро мисля, че за техниката. Кой все няма той гняв? Well, sometimes anger may grow when we have to forgive. So how can we manage to do with our anger, which comes up in such situations? yes, yes. Well, we couldn't We separate it into two parts. Нека да разделим това на две части. One is that I feel that I have to forgive, and I say I forgive, but because of that, because of social pressure, I've forgiven, and I feel anger because of that. Има ситуации, в които усещаме напрежение от социалните конвенции, че трябва да простим, и ние го правим, обаче усещаме гняв от това, че сме били принудени да го направим по този начин. In that situation, then I wasn't really ready to forgive, and I was only doing it because of social pressure. И в ситуация, когато аз не съм бил готов да го направя, но го върша поради натиска на обществото. So first I have to I have to come to a point myself where I say I forgive you from my standpoint if I can, not because of social pressure. И в такъв случай е по-добре човек да дава прошка от неговата си гледна точка, а не да се съобразява толкова с конвенциите. So that's one thing where I feel anger because I felt pressured to forgive, but I didn't really feel forgiveness. But there's another thing which I'll come to. Yes, the other thing is when, I'm speaking Bulgarian, когато се Айде да чуем неговата втора част и тогава отново ще ви дам думата. Let me see if this is what you think, if this is what you mean. The other thing is where I have so much anger because of what happened. That it's not anger because I had to forgive, but it's too much anger to be able to forgive. Другата ситуация, когато гневът идва от това, което се е случило, а не поради това, че ние сме под някакъв външен натиск да дадем прошка. How do I deal with that? So is that the question? Това ли беше вашия въпрос? Идеята ми е, че окей, приемаме факта, че нещото се е случило, защото трябва да се случи и така нататък, но когато видим човека, който е причинил това нещо, се появява чувството на гняв и на... Занезаност. Да. То не е желание за нас, не. Но гняв, че... Това става за нещо, което възниква, когато се види насилника, а не преди това. Да. Идеята е човек да прости на този човек. Тоест настъпила е прошката, след това се появява насилникът. То по-скоро не, че е настъпила прошката, както Свами казва, приемаме това нещо, дори не е необходимо да простим, приемаме, че това се е случило, защото е трябвало да се случи. Обаче в следващия момент, в който се изправим пред човека, който е причинил това нещо, се появява чувство на гняв и на... омраз. Окей, аз съм understand the question. Аз се не извинявам. Как да се успокои този гняв? Как да не се породи, как да не се поражда. И ако се е поредил, как да се успокои? Okay. The question is now for this moment when one encounters the violent person, and in this moment there is anger and hatred. So is it possible to prevent the appearance of this anger and hatred? And or if it appears,